When I move, I'm feeling alright. Bing, bing, bang, and I'm ready to go. Jump high from left to right, and you'll be going strong. Yeah. Find the beat and express yourself. You're racing like a train, like a human hurricane, and we say go, go. Get it together, no one's lazy in Lazy Town. Hey, hey, sing it together, no one's lazy in Lazy Town. Okay, girls, concentrate. Find the beat and express yourself. Show them who you are. Show them you're a superstar, and we say go, go. Get it together, no one's lazy in Lazy Town. Hey, hey, sing it together, no one's lazy in Lazy Town. Go, go, Get it together. no one's lazy in Lazy Town. Hey, hey, sing it together, no one's lazy in Lazy Town. No one's lazy in Lazy Town. No one's lazy in Lazy Town. Водата има чудесен вкус след тренировка. Имам енергия за цял ден упражнения. Липсват ледени купчета. Бухалка. Ледче. Понякога положението става напечено, но на мен ми харесва. Пак поща. Скъпи Спартакус, ще ме научиш ли да правя лицеви опори с една ръка? Да, знам различни видове. Обикновени. За трицепс. С плявкане. С завъртане. Или пък нещо още по-трудно. С една ръка. Настрани. И горе. Чакай, а дали ще успея да скоча и да плесна зад гърба си? И... Супер е! А най-хубавото за накрая. Една ръка и един крак. Горе, долу, горе, долу, горе, долу, горе, долу, горе, долу, горе. Маса. Хартия. Лицевите са трудни. Започни с малко и ги увеличавай. И никога не се отказвай. Благодаря ти за писмото. Винаги се радвам да ми пишеш. Ето и няколко скици на лицеви опори. Нормални. С една ръка. И една ръка и един крак. Да го изпратим. Някои писма се изпращат с въздушна поща, други чрез електронна, а моите чрез боулинг поща. Писмото. Врата! Вратата не е активирана. Тогава ще усиля. Врата! Отново не е активирана. Още малко. Врата! Аха!
Не го подписах. Спартакус. Време е за енергийно зареждане. Идва сандвичът на Спартакус. Помощ! Помощ! Какво? Помощ! Какво става? Не може ли един мързеливец да си подребне без този оглушителен шум? Помощ! Помогнете ми! Помощ! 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 Това не е никак лошо. Помощ! Защо не пада по-тихо? Моля ви! Помогнете ми! Някой е в беда. Кристалът винаги ми сигнализира. Врата! Но преди да потегля, ще локализирам проблема. Помощ! Помощ! Зиги! Спартакус! Врата! Помощ! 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 Къде отива синият елф? Леле! Спартакус! Помощ! Помощ! Благодаря, Спартакус! Благодаря! Няма защо. Близалка! Не, благодаря. Не мога да го спра. Мое. Само мое. Добре. Сигурен ли си? Стой тук. Да. Още някой е в беда. 3-4 спасени за един ден. Нормално. Така е в Мързелград. Не ме пускай. Ще го хвана. Ти успя, Спартакус! Да! Благодаря. Не косъм. Добре ли си? Да. Другия път внимавай повече. Добре. Кметът, той винаги е в беда. Ще тръгвам. Чао! Чао. Пак ти благодаря. Чао. Чао. Този път ти стой на високия край. Аз? Шегуваш се. Ни най-малко. Ако не беше този добросърдечен, услужлив, здравословно живеещ мухльо, все още всички щяха да са мързеливи в Мързелград. Морко! Как да откъсна ябълката? Стефани знае, че спортните бомбони дават енергия. Протегни ръце! Добре. Благодаря, Спартакус. You need energy. If you wanna jump around, You need energy.
and you're on your way. There's nothing really like it. You only have to move around until you get your feet off the ground. You have to try it to believe it. You got energy, and you're on your way. Това е Бързеоград, не Спортград! Полека! Да не счупиш нещо. Няма. Успех, приятели! Чао, Спартакус! Чао! До скоро! Довиждане! Небесен бегач! Какъв прекрасен ден! Стана късно. Ще се прибирам, за да съм в леглото преди 8:08. Всички в Мързелград са в безопасност и са щастливи. Почти всички. Жителите на Бързеоград са такива егоисти. Кого го е грижа за тях? Мен? Не. Не ме е страх. Кракът ми. Нагоре! Време е да си лягам. Нуждая се от пълноценен сън. Заспиване след 3 минути. Това беше. За да си супергерой, трябва да се движиш, да се храниш и да спиш добре. Така ще се чувствате във форма. И нищо няма да ви спре. Аз ще ги спра, дори да е последното, което ще сторя. И после, Бързеоград ще е мързелив завинаги. Ролите озвучиха артистите Светлана Бонин, Живко Джуранов, Илия Иванов, Вилма Карталска. Преводач Радослав Карталски. Тон режисьор Павел Василев.